Продължава издирването на 17-годишната Ивана от Дупница. За 8-ми пореден ден в претърсването в района участват над 100 полицаи, жандармеристи, пожарникари, горски работници, планински спасители и доброволци. Беше образувано досъдебно производство по случая, съобщиха от прокуратурата в Кюстендил. То е за противозаконно лишаване от свобода на непълнолетно лице, т.е. отвличане. По делото активно се разпитват свидетели. Чака се информация от полицията и отдела за киберсигурност по регистрираната последните 2-3 дни активност в профила на момичето и подминената й снимка.